Калуди дълго време пазеше личния си свят далеч от прожекторите. Познат на публиката със своята харизма и последователно присъствие, той рядко говореше за чувствата си извън сцената. Но напоследък вниманието на медиите е насочено към една новина, която променя всичко. Калуди за първи път открито разкрива любовта на живота си. Коя е жената, която успя да спечели доверието и сърцето му? И наистина ли двамата са на прага на брак? В това видео ще проследим фактите, сигналите от последните месеци и думите, които той вече не крие. Останете с нас, за да разберете цялата картина. Ако темата ви е интересна, харесайте видеото, споделете го и се абонирайте за канала, за да не пропускате следващите ни новини. След първоначалното разкриване, вниманието постепенно се насочва към детайлите, които дълго време са оставали незабелязани. Още през есента на 2023 година, по време на публични изяви в София и Пловдив, Калуди започва да променя ритъма си. По-малко шумни събирания, по-кратки участия след вечерни събития, по-често пътуване извън града. За близките му това не е било случайно. Тогава се появяват и първите сигнали. Дискретни снимки от разходки край Южния парк, присъствие на едно и също лице зад кулисите, както и споменаване на важен човек в разговори, без имена и уточнения. През пролета на 2024 година тези знаци се засилват. Калуди е забелязан на няколко семейни събития в района на Велико Търново, място, което до този момент не е било част от публичния му маршрут. Източници твърдят, че именно там е започнала връзката, далеч от медийния шум, в обстановка на спокойствие и доверие. Хора от обкръжението му описват промяната като постепенна, но дълбока. По-уверен тон, по-сдържани реакции, по-ясни лични граници. Интересното е, че още в предишни интервюта Калуди неведнъж е намеквал за нуждата от стабилност и човек, който да те чака, когато светлините угаснат. Тези думи, тогава приети като общи разсъждения, днес звучат по-различно. В началото на 2025 година той започва да говори за бъдещето си в по-конкретни времеви рамки, споменавайки следващата стъпка и решения, които не търпят отлагане. Най-силният сигнал идва по време на негово участие на закрито събитие в София през януари, когато за първи път е забелязан с пръстен, който не е част от сценичния му стил. Детайл, който мнозина подминават, но който днес поражда въпроси. Дали това е символ или просто съвпадение? Какво се крие зад мълчанието и внимателно подбраните думи? Именно тези елементи постепенно изграждат пълната картина, която предстои да бъде разкрита. Роден в края на 80-те години, той израства в периферен квартал, далеч от блясъка, който по-късно ще го заобикаля. Детството му преминава в малък апартамент, споделен с няколко поколения, където тишината често е била прекъсвана от финансови тревоги и несигурност за утрешния ден. В началото на 90-те семейството преживява периоди на сериозни лишения. Близки разкриват, че Калуди още като дете е поемал отговорности, нетипични за възрастта му. Помагал е в домакинството, работил е сезонно през ученическите ваканции и е бил принуден рано да порасне. Училищните му години минават между класната стая и улицата, където е научил уроци за доверие, загуба и оцеляване. Любопитен детайл, който дълго остава скрит, е, че още тогава той избягва да говори за семейството си пред съученици. В дневниците на учители от края на 90-те се споменава за затворено, но наблюдателно дете, което рядко се оплаква, но носи напрежението в себе си. Именно в този период се оформя и характерната му сдържаност, черта, която по-късно ще се превърне в негова запазена марка. През зимата на 2001 година, когато семейството временно се премества в друг град в търсене на работа, Калуди преживява първото си сериозно прекъсване на стабилността. Смяната на средата, липсата на постоянство и чувството за несигурност оставят следи, които днес се разчитат в неговия стремеж към устойчиви връзки и ясно очертани граници. Тези ранни преживявания постепенно се подреждат като липсващи парчета от пъзела,
който обяснява неговите избори години по-късно. Постепенно с навлизането в зрелите си години, личният свят на Калуди започва да се подрежда по начин, който отразява уроците от миналото. Връзката му с родителите остава дълбока, макар и лишена от показност. Майка му дълги години работи извън публичното внимание, а баща му предпочита пълна дистанция от медиите. Избор, който Калуди уважава и до днес. Именно в семейния дом, в кварталните улици, където е израснал, той често се връща след напрегнати периоди, далеч от камери и слухове. Около 2015 до 2016 година, когато професионалният му път вече е стабилен, близки забелязват нова промяна. По-чести семейни срещи, пътувания извън София и все по-ясно желание да защити личното си пространство. В интервюта от този период той започва да говори за тихия живот, без да навлиза в подробности. Тогава за първи път се появяват и дискретни слухове за сериозна връзка, които обаче остават без потвърждение. Темата за децата е друга линия, по която Калуди винаги е бил изключително предпазлив. В разговори с колеги той неведнъж е споделял, че семейството за него не е формалност, а отговорност, която изисква стабилност и време. Именно за това през годините избягва публични жестове и коментари, които биха поставили бъдещите му решения под натиск. Интересен детайл е, че на няколко събития след 2022 година е забелязан в компанията на малки деца от близкия си кръг, жестове, които остават без обяснение, но говорят за естествено присъствие в семейна среда. Връзката с родителите му днес се описва като партньорска и спокойна. Те са хората, които първи научават за важните му решения и последни коментират, ако изобщо го правят. В началото на 2024 година Калуди прекарва няколко седмици извън столицата, в родния регион на семейството си, период, който съвпада с ключови лични разговори и избори. За наблюдателните това не е случайност, а знак за подготовка на следващ етап. Всички тези елементи, мълчаливата подкрепа на родителите, внимателното отношение към темата за децата и стремежът към защитено лично пространство, постепенно очертават картина на човек, който не бърза, но знае какво търси. Именно в тези детайли, често пренебрегвани, се крие отговорът защо днес всяка негова дума и жест се следят с особено внимание. На този фон на постепенно подреждащ се личен живот, вниманието на близките му неизбежно се насочва и към здравето на Калуди. Тема, която дълго време остава в страни от публичния разказ. В началото на 2023 година, по време на интензивен работен период в София, той започва да ограничава публичните си изяви без официално обяснение. Отменени участия, по-кратки ангажименти и по-рядко присъствие на вечерни събития пораждат въпроси, но без коментари от негова страна. По информация от хора от обкръжението му, причината не е внезапен проблем, а натрупване на физическа и психическа умора. След години на високо темпо, Калуди взема решение да премине през пълни профилактични прегледи в частна клиника в София през лятото на същата година. Резултатите не показват сериозно заболяване, но подчертават необходимостта от промяна в режима. Повече почивка, по-ясен график и дистанция от хроничния стрес. Тези препоръки постепенно започват да се отразяват в ежедневието му. През есента на 2023 година той е забелязан често в парковете около квартал Лозенец, рано сутрин, далеч от обичайните си часове на активност. Хора, които го срещат там, описват по-спокойна походка, по-бавен ритъм и отказ от дълги разговори. Това са малки сигнали, които тогава остават незабелязани, но днес се подреждат в ясна последователност. В началото на 2024 година Калуди прекарва известно време извън столицата, в по-тиха среда, близо до планината. Според запознати, това е било съзнателен избор, не бягство, а възстановяване. Именно в този период той започва да говори по-внимателно, да избира думите си и да поставя ясни граници между работа и личен живот. Промяната се усеща и от колегите му, които отбелязват, че той вече не приема ангажименти без предварителна подготовка и време за почивка.
Днес здравословното му състояние се описва като стабилно, но под постоянно наблюдение. Калуди не демонстрира слабост, нито търси съчувствие, но изборите му ясно показват нов приоритет – балансът. В този контекст, всяко негово отсъствие, всяка пауза и всяка тишина придобиват различен смисъл, разкривайки процес, който се развива далеч от прожекторите, но оставя видими следи за онези, които умеят да ги разчитат. Калуди не е за сензации, а за човек, който мълчаливо носи своите изпитания, избори и надежди. Зад публичния образ стои личност, научила се да оцелява, да чака и да вярва в стойността на близостта. Именно за това днес той заслужава не любопитство, а разбиране и човешка подкрепа. Ако тези редове ви накараха да погледнете на Калуди с повече топлина, покажете го, харесайте